Здравейте, аудитория! Това съм аз, вашият любим бюти инфлуенсър. Мога ли да не се нарека инфлуенсър? Не мисля. Не ми харесва тази думичка. Както и да ще направя, че не бях харасната от няколко човека за ново видео и ще се направя, че това е тотално планувано. И днес ще ви покажа моята вечерна рутина, моя скинкер. Не съм big on skincare and stuff, не ги разбирам 99% от нещата. Поради проста причина, че не използвам много неща. Така че ако нещо, което правя, не е като хората, feel free да ми пишете и да ми кажете. Okay, let's go for it. И ще минем в voice-over mode, защото качеството в банята ми е все едно снимаме в канализация. Направи ми услуга и млъкни, какво ще кажеш? Първото нещо, с което започвам, е да си изтрия лицето с мицеларна вода. Тук сложих твърде много мицеларна вода, между другото. И ми влезна в окото, което е яко. Между другото, снимала съм нещата малко фънки, така че... Да, ще се наслаждаваме на зеления фон отзад. Показах ви тампончето, с което съм си свалила грима. Да седим в кадъра за загубеняците. Знаете ли, аз съм готина и затова ще ми видите само ръката и хорифайинг рисунката, която направих на 10. Но винаги с едното тампонче си свалям грима, с другото си изтривам лицето. I'm just disgusting like that и всяка вечер са супер мизерни, може би, защото носят не много грим, но понякога го реаплайвам, когато се прибера. Да ме питате защо не мога да ви отговоря. И тук си сложих второто тампонче, този път с по-малко мицеларна вода, защото желая очните ми ябълки да останат на лицето ми. Също така си минавам по врата и зад ушите. Тук не се вижда. Защо да седим в кадър? Това е за смотлювците, you know. И си минаваме по врата с тампона. Както казах, I'm just disgusting like that. Нека здравей от банята. Въпреки икономиката на света и кризата с водата. Какво правиш ASMR, бе? Много добре знаеш, че го направиш на voice-over това. Задължително си мокрете лицето преди да си слагате скинкер. Това го знам. Разкарай го това от лицето ми. Каква е тази отврат? Въпреки, че в Плевен нямаме вода 99% от времето, никога не пропускам да си мокря лицето преди да го мия. And I find that very beautiful. В смисъл, да, тук ви показвам пяната. Аз ви показах пяната, която използвам. Това не е спонсорирано, но Lidl, ако искате да ме спонсорирате, hit me up. Така че като цяло просто си мия лицето, не е нищо вау, честно казано. Много съм смешна, докато си мия лицето. Help. Да, това ще го спи и дъпна, не искам да го гледам това. И с магията на обработването никой от нас не трябва да гледа това. Между другото, изглеждам се едно имам бирено шкем, бе. Holy fuck! Здравейте отново в коридора. Този път съм в коридора, за да си сложа тонер, който аз явно съм решила, че ще гейткипвам и не ви показах какъв тонер използвам. Но честно казано, does it really matter? To be honest, не мисля. Okay, I'm glad we agree. Просто си трия лицето, не е нищо вау. Пръснах си от тонера на тампончето. Да, отвратителна си, млъквай. Този крем го използвам отскоро, но пише, че е за премахване на черни точки. И аз имам plenty of those на някои места от лицето ми. И затова си го слагам. Твърде много ме мързи да завъртя екрана, затова ще ме гледате на така. Приличам на индианец. Това беше моята рутина. Надявам се да ви е харесала. Ако не ви е харесала, съжалявам, предполагам. Но
Ако пак ще кажа, ако си мислите, че нещо не го правя като хората или като цяло не правя нещо като хората, моля ви кажете ми, защото ако не правя нещата като хората и смисъл последователността на продуктите не трябва да е такава, просто хабия продукт. Thinking about it, май ще трябва да направя някакъв ресърч. Окей, хора, това беше клипа. Благодаря за гледането, благодаря, че бяхте с мен за този клип. И ще се видим другата седмица, сигурно. Бе, вижте ми каналта. Ще се видим другата седмица, най-вероятно. Надявам се, може би скоро, може би, надявам се. Окей, това бях аз. Както винаги, можете да ме последвате в социалните ми мрежи, за които ще оставя линк долу в описанието. Също така ще напиша всичките продукти, които използвам в клипа. Нали, от към skincare, type shit. Също така това видео не е спонсорирано, нито една от тези марки не ми е платила и пукната стотинка, за да се види тяхното име в този клип. Но да,